Аз прати ли тези снимки като върна го карат? Гърга, стига! Да. Сега глас обратно. Няма глас. Трябва да го дигнем да го отлепим. Това е хубаво сега нещо да има оттатък да го Ще има, давай. Трябва да говоря. Аз не мога да разпъна, трябва да пусна стола. То се и да не отиде пък нататък да лаши. По принцип трябва да лаша на майка ми. Няма да лъж. Няма да може. Той пък тази лечка, като са пронабърни. Горе. Ако отидем още Жиско! Като ми карал, я може да Не трябва да пускат отговорност. Не можеш да го държиш ли? ще го задържиш. Майде се там. Далече пак му казвам, А така го усещам. Понеже е накрило, това нещо. Аз усетих една по големия пръст. Добре, ако прибере страната и да пуска надолу страната и да дърпа с въжите, няма да стане. Сега ще го дигне нагоре. Абе, да дига бе. Нищо няма да стане, дига. Дигай! Няма да лаши ли? Няма да лаши ли? Може да го обърне той да стои земята. Това канал преди си бил самовозлив. Треста път да се да ти върна. Сега разчитваме на двете пъти слагаме подпори. Сега разчитваме от това.